Да видим сега пазарите. Знаете, тук коментираме случващото се през седмицата на финансовите пазари. При мен вече е Цветослав Цачев, главният инвестиционен консултант на Елана Трейдинг. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Айде да почнем от най-пикантната история. Херц, една компания за коли под наем, поръча много наброй автомобили Тесла. Акциите на Тесла изхвърчаха нагоре. И това се превърна в първата автомобилна компания с пазарна капитализация над 1 трилион долара. Богатството на Илон Мъск се увеличи с още няколко десетки милиарда. А пък пазарната капитализация на Тесла се оказва, това и до сега беше така, впрочем, по-голяма от съвкупната пазарна капитализация на следващите 5 компании в веригата. Това нормално ли? Много хубав въпрос, нали? Въобще има ли нещо нормално тази година? Това, което виждам тази година, наистина няма кой знае какво нормално. Някак си нещата станаха много, много странни, като почнем с всичките тези алткоини и твитове на Мъск до огромната стойност на Тесла. Интересният факт, който бих искал да добавя, как Кати от фонд менеджерката на ARK Investments, най-горещият фонд за технологични книжа. Тя продаде акциите на Тесла преди отчета, защото именно отчетът задвижи цената нагоре, след като излязоха доста по-добри резултати от очакванията. Купи си преди това акции на Twitter, които с компанията Twitter всъщност отчети 36% или 37% растеж на приходите, но акциите паднаха с 10%. Защо? Защото вече добрите новини са отчетени. Имаме голям инвеститор, който е влязъл. Той е качил цената и в един момент, за да оправдае тази оценка, може би и пазарът всъщност търси нещо по-интересно, по-хващащо окото. Да продължа с Тесла обаче. Херц, това е компания, която мината година фалира. Банкротира, беше преобразувана, отново е съживена в някаква степен. Тя купи 100 000 автомобила, които ще ги дава всъщност под наем на всеки шофьор, който работи примерно за Uber, за да бъде буквално такси с скъпа електрическа кола. Има ли 1 милиард в кеш? Нищо, че са фалирали миналата година. Имат много кеш. И ще ли да изграждат и инфраструктура, защото на тая Тесла и трябва зарядна станция, която не е евтина и не се среща непрекъснато, дори в Съединените щати, да не говорим в Европа, как в Европа Тесла Модел 3 е най-продавания автомобил, задмина Голф и така нататък. Цар Голф по продажби. Европа е бързо растящия пазар. Пазара, който стагнира вече основният пазар на Тесла, е САЩ, където електромобилите държат едно стабилно ниво, 2% и половина на равнище на общо автомобили. В Европа започва да расте все по-бързо. Китай също, където конкуренцията е много силна и където са два различни пазара. Мисля, че на Тесла и предстоят, така да се каже, много по предизвикателни времена. Инвеститорите предвкусват как ще се появят сега след Херц другите. Ще дойдат Авис, ще дойдат другите гиганти в този бизнес. Но това са по-скъпи автомобили, които се чуде как ще излезе сметката и на Херц, които трябва да ги дават под найем, които казват, че излиза по-лесно да се вземеш колата под найем, отколкото да си я купиш. Тоест означава, че те трябва да губят пари в този случай. Ими, не знам. И в същото време експертите казват, че жизненият цикъл на електромобила е по-голям от този на колите с двигател с вътрешно горене, които познаваме. Това е така. За сега все още има достатъчно метали, които да правят ефтини батерии. Ефтини батерии в момента. В момента, в който се увеличи няколко пъти производството и търсенето, мината индустрия не може да осигури достатъчно батерии. Добре, стига за Тесла. Какво друго се случва на пазара? Свикваме с мисълта, така говоря от общо всички инвеститори, свикваме с мисълта, че ще има известни промени в лихвената политика, които пазарът все още не ги е отразил. Може би ще се забърза някакси този процес на изтегляне на стимулите от Федералният резерв. Тази седмица видяхме банката на Канада да ускорява процеса по излизане
по изваждане на стимулите от икономиката. И пазарът малко не е готов за такава, за такова развитие. Интересното е, че все още цената на златото не реагира както би трябвало да случи в такъв процес, т.е. да скочи рязко силно. Златото се движи около 1800 за тройунция, нещо такова, нали? Точно така, около 1800. Явно интересът на инвеститорите отива към криптоактивите. И златото, и не само златото, всички инвестиции, които са подходящи в среда на инфлация, не само за 22-а година, за до година, но и за хоризонт от 3-4-5 години, и те не реагират на тези събития. А събитията са следните. Говориме за промяна в Федералният резерв. Говориме за промяна от гледна точка на това, че централните банкери казват... Те сега ще се опитат да преборят инфлацията с увеличаване на лихвите и спиране на стимулите, така ли? Първо ще трябва да спрат да купуват нови облигации, защото това, което направиха, е за един кратък период от време, която беше рецесията и кризата COVID миналата година, за 2 месеца криза, се наляха толкова много пари директно в бюджета на хората, именно тези субсидии, които правиха държавите. Те доведоха до тази инфлация, която централните банкери не виждаха доскоро. Сега вече започват да обръщат внимание. И следващата стъпка е да ускорят спирането на покупките на ценни книжа, които според мен са ненужни, според мен, още от февруари месец насам, февруари-март месец. И как ще се отрази това нещо на пазара? Ще има ли тренд надолу? Аз мисля, че не. И то от гледна точка на факта, че сега в момента излизат доста добри корпоративни отчети на почти всички сектори. Но тази тенденция ще се отрази последният начин. Говоря за изтеглянето на лихвите. Краткосрочните ценни книжа ще имат висок доход, защото и лихвите ще се качат, а дългосрочните ще имат по-нисък доход, защото икономиката започва да се забави. И това може би ще удари финансовия сектор, който е един от най-добре представящите се. И тази следващата година няма да бъде толкова лидер. Дори смятам, че може би финансовите акции ще изостават от пазара. За сметка на секторите, които са нециклични. Т.е. всичките компании, които произвеждат храни, които се занимават с суровини, защото това е инфлационният фактор, който ще остане на пазара още дълго време. Те ще са печелившите за сметка на технологичния сектор, за сметка на цикличните сектори, като някои индустрии и така нататък. Тоест, по-скоро защитно портфолио бихте препоръчали към днешна дата, така ли? Абсолютно. Даже доста говорите за злато, говорите за храна, да вкараме и фарма сектора вътре, и utilities, и сме готови. И петролните компании, които имат рекордно нисък дял спрямо цялата икономика и целия пазар в САЩ. Но интересното е друго. Петролни компании, нали, ще се отказваме от изкопаемите горива? Другата седмица, може би. Така е, но търсенето на горива ще продължи да бъде силно и сега в момента виждаме следното нещо. Години наред е изоставане в инвестициите и просто не успява да увеличат производството си. Не само производство на петрол, но и преработката му, съхранението и така нататък. Този сектор остана в страни от инвестиционният бум, който имаше последните 4-5 години. Поради много причини. Една от тези е точно тази, което говорим, че трябва, нали, да се откажем от горивата, а ние не можем да ги заместиме в рамките на 5 или 10 години. Дори само за добивът на металите и на минералите, които трябват за производство на батериите, се изисква колосално количество петрол. То не може да бъде заместено по друг начин, защото това са огромни машини, на тях им трябва. Една от големите банки, Goldman Sachs, мисля, ама не съм съвсем сигурен да не излъжа, публикува списък на 50 китайски компании, които според тях могат да се окажат бенефициенти от новата програма на президента на Китай Си Цзиньпин за икономическо развитие и промяна. Вие бихте ли препоръчали инвестиции в китайски акции? Сега в момента се оглеждам към техният пазар за две неща. Първо знак, че той е продаден много, т.е. минало е някакво ниво на паника, за да избягат инвеститорите. Все още нямаме това ниво. И второто е някакъв знак, че тези проблеми с дълговете, които видяхме при строителната компания Evergrande, няма да се пренесат в икономиката. Или те ще останат в някаква степен под похлупака на внимателното държавно регулиране. Evergrande не е фалирал? Платиха си
поредното плащане на бонда, който обисеше, но те, техните дългове са след 2-3 години, основната част. Така че те имат някакво време бавно и бавно да продават каквото могат, да бъдат разкъсвани от лешоядите, както се казва на финансов жаргон. Най-вероятно това ще се случи. Компании, които са взели прекалено много дълг, ще бъдат разформировани. И ето тук е интересното, което говорим за до година и за следващите няколко години по отношение на инфлацията. Всички такива компании, които имат ниско ниво на дълг, които правят добри печалби, дават добри дивиденти, ще бъдат тези, които ще се представят по-добре. Независимо дали са в циклични или нециклични сектори, както споменах, производство на храни и така нататък. При петрола каква е ситуацията? Ще има търсене. Няма да се спрем да потребяваме петрол другата седмица. Цената къде ще цената се държи? Цената върви нагоре. 85-90. За сега толкова се държи. Но 100 ще видим ли? Мисля, че ще го видим малко спекулативно, но фундаментът е такъв, че има потенциал следващата година да си се качи на 100 и да стои по-дълго време. И била и 140. Да, 146-7 щатския. Но по-интересното според мен е, че трябва да отчетем огромното нарастване на печалбите, което правят петролните компании сега. Има толкова голяма разлика в печалбите им при 60 и при 80 долара на барел петрол, че на 100-120 това ще бъде просто най-голямата машина за пари. Затова смятам, че равновесната цена на петрола към момента е по-скоро някъде под 100. Но пазарът не е рационален. Пазарът ще я качи, когато има недостиг на търсене. Е, няма ли да се активират тия шистовите играчи от Америка, които държаха цената ниско? Защото тия цени ги устройват напълно и тях. Или сега там обстановката е друга, защото Байден не ги подкрепя достатъчно, така както Тръмп ги подкрепяш. Много различно е в това, че самите тези компании всъщност още не са си изплатили дълговете, които взеха за предишният си бум. И сега големите петролни компании изкупуват огромни парцели от тези находища, където са шистовият петрол в САЩ. И всъщност, докато започнат да произвеждат, да инвестират в съществуващата инфраструктура, да я върнат в 100% пригодност и да я разширят, това ще отнеме време. Наистина ще отнеме време. Добре, нещо важно пропускаме ли да кажем? Страховете за рецесия, да. Това и за стагфлация. В момента, в който влезем в рецесия, инфлацията ще падне. Такава е световната економика. Стагфлацията е малко пресилено, но сега дали инфлацията ще бъде 5% или 3% и рецесията, няма кой знае какво значение. Но не смятам, че предстои рецесия, просто ще се охлади економиката и сега данните за трето тримесечие ще потвърдят, че всъщност Америка не е чак толкова здравословна. И големият проблем е, че САЩ вече не могат да извадят, сега поне политиката в момента не е способна да извади план, който да избута икономиката, да продължи тя този силен импулс. Трябва и някакъв тип охлаждане. Пазарът на имоти вече го показва. Пазарът на нови автомобили също. Не мисля, че това е някакъв проблем. Дори напротив, смятам, че ако видим забавяне на глобалната икономика, в Китай вече го видяхме, ще се включи и САЩ някаква степен на това, макар и не с отрицателен брутен вътрешен продукт, или дори да е отрицателен, не е съществено на минус, това ще позволи малко да се охлади инфлацията и Фед да не пребърза чак толкова много с повишаването на лихвите, т.е. да се случи примерно след 4-5-6 месеца на повишаване на лихвите и много пребързано изтегляне на стимулите. А някъде смятам, че ще е за втората половина на следващата година и това в някаква степен ще спаси капиталовия пазар от много голям спад, като голям спад за мен е 20% към момента. 20%? 20%, да. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа и за прогнозите, които направихте. Пазете се и бъдете здрави!